Здравейте! Да поговорим за съпротивлението в проводника. Общата форма за съпротивлението казва, че е пропорционално, увеличава се с дължината на проводника, намалява се с площта на сечението на проводника или по-точно с неговото лицето на това сечение, дебелината му има значение. И фактор, който е специфично съпротивление на определени материал. Защо това е така? Защо, например, се увеличава съпротивлението с увеличаването на дължината на проводник? Какво представлява съпротивлението? Имате поток на електрони вътре в материала, случва се колизии между електрони и атоми, които ги отклонява в произволни посоки, взаимодействия става дума, които водят до това, че част от електроните се превръщат в хаотично движещи се, а не в насочено движение, и това е топлинна енергия. Отделно самите електрони, понеже са отрицателно заредени, се отблъскват едни от други. И това, понеже е закон на Кулон, той ви казва, че колкото по-близко са ти електрони, по-силно се отблъскват. Така че, когато имате по-дълъг проводник, тези електрони пътуват по-дълго време, през което по-дълго разстояние и време, през което има повече възможност да се отблъскват и да се взаимодействат със средата, и по този начин повече електрони се губят. На 1 метър, да кажем, губите 1 милион електрона, на 10 метър ще загубите 10 милиона. Добре, а защо се намалява съпротивлението, ако увеличим площа на проводник? Т.е. площа на напречно сечение, това означава дебелината на проводника. Ако проводника в най-добрия случай е една такава цилиндрична жица, увеличаването на диаметъра на жицата, защо намалява така съпротивлението? Много просто. Защото електроните се разпределят върху по-голяма площ, когато се движат. И първо, те се взаимодействат по-малко с атомите в проводника. Второ, те са по-далеч един от друг, с което силата на отблъскането им помежду им намалява. Какво пречи на един електрон да се движи насочно в съгласие с поверите на напрежението? Ами пречат му другите електрони, защото той се взаимодейства и с тях и се отблъсква от тях. Има една сила на отблъскване. Когато разстоянието между тях се увеличи, тази сила доста бързо спада. Двойно увеличение на разстоянието, 4 пъти спада силата. Защото спада с квадрата на разстоянието. Двойно увеличение на диаметъра на жицата означава и 4 пъти увеличение на лицето. Така че колкото се увеличава лицето, толкова спада силата на отблъскване и спада по този начин една от пречките пред подичането на тока. А другото е, че се разпределят електроните в по-нарядко и съответно и по-малко се взаимодействие се получава с атомите вътре в жицата. Така че това са причините за тази формула, а тази величина с гръцката буква Ро, това е специфично съпротивление, което зависи от материала. Знаем, че, да кажем, мета има едно съпротивление, алуминия е малко по-голямо, водата много по-голямо, заради химическите свойства на съответните материали. Като при металите, особено при мета, при металите и при златото, при металите имате чудесна кристална решетка, имате една метална химична връзка, електроните обикалят навсякъде заедно, свързани с чрез всички атоми един вид, и тези свободни за обикаляне електрони са вашите преносители на енергия. Докато във водата всичките електрони са свързани и трябва да се разкъсат химични връзки, за да има протичане на ток. Благодаря ви за вниманието.